Николов, уважаеми колеги, този ден тържествен с обновената и реновирана клиника ще бъде запомнен. Вие се отличавате не само на ниво нашата област, но и ниво България с вашия професионализъм. На всички, на целия екип на клиниката по кардиология пожелавам крепко здраве и много нови и професионални успехи, да работите все така всеотдайно за благото на нашите пациенти и да издигате на все по-високо ниво кардиологията като наука. Твоите чеда, Богородице, няма да престанем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би престоявала да се моли за нас, Кой би ни избавил от толкова беди, кой ли би ни запазил до сега, свободни владичице.